Хайде, признайте си, никога не сте се замисляли за брадичката си. Изобщо. Ставате сутрин, миете зъбите, правите кафе и брадичката просто виси там на лицето ви, без никой да й обръща внимание. Но днес ще й обърнем. Знаете ли онзи номер с хавлията? Хванете двата края с ръце, притиснете средата с брадичката и я сгъвате на две. Може би точно за това сме еволюирали с брадичка. Добре де. Почти сигурно не е за това. Но знаете ли какво е по-смразяващото? Учените също не са сигурни защо я имаме. Ако ви попитам кое животно има брадичка, вероятно ще посочите куче или котка. Погледнете кучето си. Там долу изглежда точно като брадичка, нали? Само че анатомично не е. Истинската брадичка не е просто мястото под устата. Тя е специфична костна изпъкналост, наречена mental eminence, която стърчи напред пред долните зъби. Кучето и котката ви нямат такова нещо. Онова, което виждаме при тях, е просто кожа и мускул, без костната структура отдолу. И сега идва наистина шокиращото. От всички известни животни на Земята, минали и настоящи, истинска брадичка има само Homo sapiens. Само ние. Шимпанзетата нямат. Горилите нямат. Делфините, слоновете, конете нямат. А знаете ли кой друг няма? Неандерталците, нашите най-близки изчезнали роднини, с които сме живели едновременно на планетата хиляди години. Те правили инструменти, ловували, вероятно говорили. И пак, без брадичка. Ако само ние я имаме, трябва да прави нещо, нали? Нека разгледаме теориите. Най-популярната хипотеза с десетилетия е, че брадичката служи като подпора, допълнителна кост под предните зъби, за да издържа челюстта на силата при дъвчене. Повече кост равно на по-здрава конструкция. Логично звучи. Но тук се появява проблем. Изследователи правят детайлен биомеханичен анализ и установяват, че дъвченето не генерира достатъчно напрежение точно там, където е брадичката. Тя е извън горещите зони. И освен това, ако брадичката беше нужна за дъвчене, защо неандерталците нямат такава? Те са дъвчели, готвили са храна. И пак, без брадичка, тази теория не издържа. Следващата теория е много по-интересна – речта. Когато говорим, езикът ни извършва невероятно сложни движения. Стотици движения в минута, далеч повече от дъвченето. Тези движения натоварват предната стена на долната челюст, точно там, където е брадичката. Изследователи симулират силите, генерирани от езика при говор, и стигат до интересен извод. Брадичката може да е развита именно като подпора за тези натоварвания. Завладяваща идея, нали? Имаме две уникални човешки черти – речта и брадичката. Никое друго животно няма истинска реч. Никое друго животно няма брадичка. Съвпадение ли е? Може би. Но науката обича доказателства. И тук те все още не са достатъчни за окончателен отговор. Може би причината е привлекателността. В природата има безброй черти, развили се не защото са полезни, а защото са впечатляващи. Опашката на паун, гривата на лъва, може би брадичката. Психологически изследвания показват, че по-широка и изразена брадичка може да сигнализира здраве, зрялост и добри гени. По-малката, заострена форма е по-честа при жените и може да е свързана с по-високи нива на естроген. Но тук науката хвърля студен душ. При истински сексуален подбор чертата обикновено се проявява при един пол. Опашката на паун е само при мъжкия. Брадичката обаче я имат и мъже, и жени. Теорията куца. А ако задаваме грешния въпрос? А ако брадичката не е създадена за нищо? Представете си стара къща. Махате една стена, преместваш друга, скъсявате колона. Накрая се появява странна издотина, която никой не е планирал. Не защото е нужна, а защото останалата архитектура се е променила.
Нещо подобно може да се е случило с нашите лица. Нашите лица са с около 15% по-малки от тези на неандерталците. Зъбите са намалели. Челюстите са се скъсили. И при по-малкото, по-компактно лице, в долния ръб на челюстта се е появила геометрична издатина. Брадичката. Изследователи анализират 532 черепа от хора, шимпанзета, горили, гибони и установяват, че брадичката е еволюирала до голяма степен случайно. Не поради пряк подбор, а като страничен продукт от промени в другите части на черепа. Но защо лицата ни са се смалили? Тук влиза една от най-смелите идеи – самодоместикацията. Когато хората опитомявали животни, като кучета, например, нещо интересно се случвало. Лицата им ставали по-малки, агресивността намалявала, социалните умения се подобрявали. Прочутият руски експеримент на Беляев с лисиците го доказва в реално време. А ако ние сме направили същото, сами на себе си? С развитието на езика и кооперацията, по-малко агресивните индивиди оцелявали по-успешно. Нивото на тестостерон намаляло. Лицата станали по-малки. И като страничен продукт се появила брадичката. И така, след всичко това, каква е истинската причина за брадичката? Честният отговор е: все още не знаем. Най-скорошното изследване от 2026 година, анализирало 532 черепа и генетични симулации, установява, че само 3 от 9-те характеристики на долната челюст, свързани с брадичката, изглежда са под пряк еволюционен натиск. Останалите 6 са вторични ефекти. Брадичката е частично целенасочена и частично случайна. Еволюцията е оставила белег на лицето ни и след това е забравила да остави инструкция. Следващия път, когато сгъвате хавлията с брадичка или просто стоите пред огледалото, спомнете си, тази малка костна издутина е едно от най-мистериозните неща в цялата история на живота на Земята. И науката все още не е разбрала защо. Ако видеото ви е харесало, лайк и абонамент са добре дошли. А ако има нещо, което ви е интересно и искате да разберете повече, пишете в коментарите. Избирам най-интересните въпроси, на които мога да отговоря добре, и понякога ги превръщам в следващо видео.